Познаваш ли хора, родени на 2 или 20 дата? Ако искаш да научиш малко повече за тях, през погледа на кърмичната еволюционна нумерология, остани и слушай видеото до край. Аз съм Ема, кърмичен и еволюционен астролог и нумеролог с повече от 10 години практика в сферата като консултант. Какво е двойката в кърмичната и еволюционна нумерология? 2 е числото на партнирането, на съюза. Или след като в едно сме се родили с главата напред и вървим към своите цели доста уверено, целеустремено, то все пак трябва да се научим да партнираме и тогава идва двойката. Двойката е пасивна женска енергия, лунна, майчина енергия, която е свързана с грижа. Ако всички сме се натопорчили като единици, ще се избием, няма да остане човечество. Поради тази причина все някой трябва да прави съюзите, все някой трябва да е склонен да прави компромиси и това са двойките. 2 е много нежна енергия, много раздвоена енергия. Много често хората, които са родени на 2 или на 20 дата, те имат нужда от партньорства, за тях партньорството е от много голямо значение, за тях свързването с останалите е от жизнено значение, защото те черпят енергия от контактите си с другите хора. Да, това ги прави прекалено съобразителни. Те много добре могат да усетят нуждите на останалите, техните чувства. Самите те са доста емоционални и подвластни на емоционалните си реакции. И в резултат на това понякога се случва да губят себе си в желанието си всички да са добре, всичко да е в мир, в хармония, в съюз. Се получава така, че забравят за собствените си нужди и дори смятат, че да се раздадеш е тяхна нужда. Не, мили приятели, това не е вярно. Това води до загуба на собствена идентичност. Да не забравяме, че 2 е съставено от 1 плюс 1 или 2 личности, които влизат в партньорство. Много често им е много трудно да прекъсват всякакъв вид взаимоотношения, като грижовници, орлици са в взаимоотношенията и това в един момент създава предпоставки да се чувстват излъгани или по някакъв начин пренебрегнати в партньорствата си. И тук, мили приятели, както виждате, не говорим за 11. 11 не се свежда до 2, това е царско число, поне в кърмичната еволюционна нумерология. Останете за още информация, свързана с нумерологията.